Ишина от Азербайджан. Към момента израелската гимнастичка Нецер е с 13.8 начало и Полито 13.350. Да видим какво ще ни представи. Състезателката няма как да тръгне преди да получи зелена светлина на таблото, виждаме. Юрченко. Тегна Козлин. За прескока Юрченко, той носи името естествено на гимнастичката, която първа го изпълнила. Има си специален ред за това. Много от упражненията в гимнастиката носят имената на своите първи изпълнители, които са ги... Ето това е прескока, рундат, флик. Оттегнато превъртене с обръщане 360 градуса. Та, за този прескок, виждате около червения трамплин има една синя яка. Това е магнезий, който гимнастичките слагат на ходилата си, за да, да няма приплъзване, било то при засилване, при отскок от трамплина или при приземяване. Това е функцията на магнезия и за ръце и за крака. Предпазва за момент от изпотяване и дава едно много добро сцепление, било то на ходилата или на дланите на гимнастиците. Втория прескок. Премятане, превъртане в чупка. Тук виждате около трамплина няма яка. За този тип прескоци отгоре не се изисква това. Но ако тръгнеш да правиш прескок тип Юрченко без яка на трамплина, ще се запознае гимнастика с най-неприятната част от съдийската комисия. Оценка 0. Ето, виждате, много хубав кадър. 80-ти грешка. Така, петте съдийки посочват грешките. Най... Оценката на тази, която дава най-малко грешки, на тази, която дава най-много грешки, отпадат. И на останалите три съдийки се осредняват и така се получава оценката за изпълнение. 13.4 първа, 13.252.